Диалози Себастиан Дорси. Музика Дидие Жулия. Режисьор Жан Сезар Сухорски. Принц Аргай. Ню Йорк, 2075 година. Черната кралица, жестоката вещица с 1000 сили, владее света на бъдещето. С магия отнема младостта и красотата на млади девойки и става безсмъртна. Като омагьосва младата Енджел, тя предизвиква гнева на годеника и принц Аргай. Мълния го праща от средните векове в Ню Йорк почти 1000 години по-късно. Той намира убежище при детектив Оскар Лайтбулб, помощника му Барнаби и секретарката му госпожица Мул. Те решават да му помогнат. Принц Аргай, разказът ви е удивителен. Благодарение на машината на времето на Хъксли, те откриват странна пророческа книга от средновековието и я записват в компютъра си. Всеки стих описва съставките на противоотровата, която ще развали заклинанието на кралицата върху Енджел. Кралицата усеща опасността и използва древната книга, за да последва героите ни в миналото и да им попречи да я създадат. Но принц Аргай и приятелите му вече са се здобили с 4 от съставките. Той дори успява да се изплъзне от клопката на кралицата и да унищожи кораба й. Междувременно Оскар и Мулни се връщат в средновековието и оставят Енджел на отец Грегори. Но какво става с кралицата? Дали е загинала заедно с кораба си или не? Глава 13. Омагьосаната гора. Ню Йорк, 2075 година. Искаш да кажеш, че си взривил кораба на кралицата? Най-прекрасната заря, която съм виждал. Имаше късмет, че се измъкна жив оттам. Беше на косъм. А Енджел? Оставихме я в средновековието. Невероятно, но отец Грегори и монасите избягаха през тунелите на манастира. Несъмнено, Енджел е в добри ръце. Взривили сте кораба й. Браво на вас. Здравей, Паша. Нещо ново за черната кралица? Нищо за сега. Корабът е разрушен. Кой знае, може би е загинала заедно с него. Може би, но е твърде хубаво, за да е истина. Ето те най-после, Геко. Кралице, вие се върнахте. Бях сигурна, че ще те намеря тук. Вие ме заменихте, господарке. Предпочетох да се върна в миналото. Враговете ни са могъщи. Водят ги божествени сили. Унищожиха кораба ми заедно с заместника ти. А противоотровата? Вече имат 5 от необходимите съставки за нея и трябва да ги спрем. Ако успеят да я приготвят и да събудят Енджел, с нас е свършено. Няма да го допусна. Звезден прах като сняг в кралство на феи. Сълзите на една от тях ще потекат в гората пълна снеги. Нищичко не разбрах. Не е така, Барнаби. Съвсем ясно е, че ни трябва звезден прах. И къде го продават? В парфюмерията? Боя се, че не е скъпа, Мулни. Хората от бъдещето трудно разбират древните легенди. Как така? Феите живеят в злокобната омагьосана гора. Има 2 вида гори. Едните са зли и жестоки, а другите истински рай. С нашия късмет ще попаднем знаете къде. Боя се, че си прав. Стиха се говори за сълзи, а щом феите плачат. Значи са тъжни. Правилно. Имаш ли представа какъв е този звезден прах, принц Аргай? В легендата се казва, че когато една фея плаче, сълзите й са като звезден прах. Колко красиво! Нямаме никакво време. Трябва да намерим малко звезден прах. Не разчитай на мен да разплача фея, шефе. Какво има, Мулни? Умирам да срещна някоя фея. Мисля, че ще имаш шанс. Ура! Грижи се за къщата, Хъксли. Не се тревожи, Оскар. Всичко ще е наред. Пазете се! Разликата между фея и вещица е много малка.
Принце на мрака и сили на злото, призовавам ви. Луцифер, господарю на подземния свят, ела при мен. Имам нужда от теб. Ти ме повика, черна кралице, какво искаш? Враговете ни ще се появят, чувствам го. Помогни ми. Да отидат по магиосаната гора не е твърде мъдро решение. Ще отпразнувам пристигането им, защото никога няма да излязат оттам. Геко! Да, господарке! Иди да ги посрещнеш. Да, господарке! Какво става? Не знам, шефе, не съм пипал нищо. Ще се разбием. Не! Къде съм? Добрата новина е, че съм цял. Хубав скок, но приземяването не бе на ниво. Давам му оценка 7. И аз стига, гъбите не могат да говорят. Грешиш, млади момко, по магиосаната гора всичко говори. Всичко, понякога шумът е оглушителен. Сигурно съм паднал на глава. Главата ти е добре, на раменете ти е. Където е мястото? Още добри новини, благодаря. За нищо. А видяхте ли други хора да кацат наоколо? Не, изобщо. Никога не съм виждал приземяване като твоето през живота си. Не си тръгвайте, останете! Какво става? Сам ли си говориш? Аргай, ако щеш вярвай, но тук имаше две гъби, които ми говореха. Сигурно полудявам. Или имам халюцинации. Не се тревожи, Барнаби. Добре дошъл в Омагьосаната гора. Трябва много да внимаваме. Тук всичко може да се случи. Напълно си прав. Тази гора е много странна. Каргал, какво правиш тук? Забравил ли си? Аз съм горският дух. Да, при това на всички гори. Намери ли корена от мандрагора, който търсеше? Да, благодарение на теб, разбира се. Много хубаво. А какво търсиш сега? Която да плаче. Ясно. Няма да ти е трудно да намериш такава тук. Само следвай пътя към старата кула. Старата кула? Точно така. Изчезна. Трябва да решим. Да търсим Оскар и Муни или да тръгнем към старата кула. Хайде да прекусим гората. Добра идея, Барнаби. Да видим на какво ще попаднем. Не ми харесва това място. Не те виня. Нещо помръдна там. Тук всичко мърда, дори небето не е където трябва. О, не! Аргай! Геко! Ти не умря ли, когато взривихме кораба? Не бях аз, а заместникът ми, глупав робот. Чаках своя час. И както виждате, той дойде. Вържете ги! Часът удари, храбри принце. Колко глупаво да ме предизвикаш на територията ми. Трябва да се отърва от него, разбира се, но как? Това е въпросът. Мога да го изгоря? Не, това е наказание за вещици, а не за принцове. Имам много по-добра идея. Странно. Защо никой не отговаря? Какво се е случило с тях? Да видим дали това работи. Оскар! Събуди се! Хайде, събуди се! Ти ли си, Муни? Хъксли, събудих се от шума, бях припаднала. Какво стана? Не знам, имаше проблем с машината. Оскар още е в несвяст. Барнаби и принцът са изчезнали. Не се тревожи. Нека първо оправя машината. Иначе няма как да се върнете. Къде съм? Оскар се събужда, Хъксли. Ще се чуем по-късно. Аз съм Муни. Къде сме? Не знам. В Омагьосаната гора. Името ми е Каргал, горският дух.
Ясно. Аз съм Оскар Лайтбулб, а това е секретарката ми Муни. Знам кои сте и какво търсите в тази гора. Да не сте видели принца и Барнаби? И още как. Къде са те? Как са? За съжаление, попаднаха на засада. Опа! Каква засада? Отидете в старата кула и ще ги намерите. Но бъдете на щрек, пътят е пълен с клопки и капани. Ето 3 вълшебни предмета. Пазете ги като очите си или никога няма да видите приятелите си. Успех! Невероятно! В омагьосаната гора сме, Муни. Тук всичко е възможно. Я да разгледаме тези неща. Това е турбичка с семена. Това прилича повече на ръждив ключ, отколкото на вълшебен предмет. И шишенце с парфюм. Внимавай, може да има някакви дяволски сили. За да не на улица сме. Тези предмети имат тайнствено предназначение. Но какво? Ще кажа на Хъксли, че тръгваме да търсим другите. Така ли? Да, трябва да намерим тази стара кула. Браво! Да бъдеш или да не бъдеш. Залови ги, господарке. Отлично, Геко. Отлично. Ти? Да бъдеш или да не бъдеш. Вече реших за вас. Животът ви свършва тук. Ще се превърнете в сенки на самите себе си завинаги. Отвържете ги. Понякога съдбата е жестока дори за смелите рицари. Признавам, че си много смел. Но как можа да си помислиш, че можеш да ме победиш? Виж само какви приятели си намерил. Не! Каменната статуя е един вид вечност, нали? Той трябва да ми благодари. Ти си само едно жестоко чудовище. Кажи на гномите си да се махнат и да се бием честно. Колко си забавен. Също като дете. Ти си дете и ще си останеш дете. Затворете го в клетката. Каква гледка само? Виждаш ли онзи казан пълен с вълшебна течност, чиято тайна знам само аз? Пинеш ли от нея? Ще се превърнеш в собствената си противоположност. Ще намразиш Енджел и приятелите си и ще ме помолиш да те обичам. Никога! Почакай, нека само падне нощта. Аргай, чувствам се много потиснат. Без Оскар сме загубени. Само да знаехме къде е тази кула. Кораж, Муни. Сигурен съм, че сме на верния път. Гледай си в краката, ако обичаш. Какво става тук? Мътните мерзели, това са гъби. Къде очаквахте да ни видите, ако не в гората? За първи път чувам гъба да говори. По-добре свиквай, млада госпожице. В тази гора всичко говори. Черешите, водните лилии, всичко. Както си те птиците, пчелите. След като всички говорят, някой да е споменавал старата кула. И защо? Да кажем, че имаме среща с приятелите си там. Един от тях не е ли с голям нос и налепа шапка на главата? Барнаби. Да, мисля, че е той. Истински шампион по падане, но приземяването му куца. Нещо не те разбирам. Няма значение. А старата кула? Старата кула? На ваше място нямаше да ходя там. Мястото е, да кажем, че... Прав е. Къде е тя? Мисля, че с малко оплуване ще успеете, а сега ни извинете, трябва да вървим. Довиждане. Не разбрах нито думичка от това, което казаха. Сигурно сънувам. Някой да ме ощипе. Ау! По-добре и ние да тръгваме. Явно не сънувам. О, не! Сърби ме носът! Не мисли за това. Виж там. Рецептата за отровата, приспала Енджел, трябва да е в някоя от онези книги. Мразя да съм толкова безпомощен.
Само това ни липсваше. Почакай, идвам. Не е зле за човек с една ръка. Без теб щях да стана вечеря за гърване. Шефе, трябва да побързаш. Хвани ми ръката, Муни. Всичко е наред. Този ден е стабилен. Но може да е жив. Забрави ли какво казаха гъбите? Стига, Муни. Нали не си повярвала на някакви си гъби? Хайде, хвани ми ръката. Но аз не мога да плувам. Не ти трябва. Но, Оскар... Какво? Този денер, мисля, че помръдна. Какво въображение, Муни. Дърветата са живи, но дънерите не мърдат. Помощ! Виж там долу. Дръж се, Муни. Добре ли си? Да, но се изплаших до смърт. Бързо, Муни, бързо. Това бе на косъм. Виж, Оскар. Гръм да ме удари, стълбище. Муни, спасени сме. Какво казва нази гъба? За кое? Че с плуване можем да стигнем до кулата. Мисля, че това е тя. Барнаби и Аргай са вътре, сигурен съм да вървим. Внимавай. Без паника, Муни, издърпай ме, ще успееш. Да не си ходила на фитнес. Напомни ми да ти вдигна заплатата, скъпа Муни. Това стълбище сякаш няма край. Вече не си чувствам краката. Муни, още миг и щяхме да се превърнем на шиш кебаб. Имам чувството, че не сме добре дошли тук. Оскар, ти ми спаси живота. Всъщност май по-добре да размисля за повишението. Ето там. Виждаш ли светлината? Мисля, че целта ни е пред нас. Чу ли нещо? Нищичко, сякаш и ушите ми са от цимент. Дойде от стълбището. Някой идва насам. Гръм и мълни, това е барлогата на вещицата. Здрасти, шефе, тук сме. Барнаби! Знаех си. Какво стана? Геко и малките му зверчета ни хванаха в гората. Геко? Да, доведоха ни тук. И познайте кой ни очакваше. Черната кралица. Имах чувството, че още е жива. Оказа се прав и още по-жестока. И това е бърлогата й. Барлогата на вещицата Ориал. От тук е започнало всичко. Тук е замисляла как да се превърне в черната кралица. Пълният господар на бъдещия свят. Зловещо. По-зловещото е, че влязохме право при нея. Би ли ме почесала по брадичката, Муни? Кралицата. Бързо, нямаме никакво време. Муни, погрижи се за Аргай, а аз за Барнаби. Натам, Муни. Ще дойде всеки момент. Барнаби! Клетката е празна. Избягали са бързо след тях. Абе, тук няма ли ескалатор? Бързо или ще изгубим Барнаби. Бягайте, приятели, не спирайте. Барнаби! Бързо! Барнаби! Няма друг изход. Настигат ни! Вълшебните предмети, които ни даде Каргал. Права си, бях ги забравил. Ето. Но как да ги използваме? Ключът трябва да ни изведе от тук. А тези двете са за Аргай и Барнаби.
Да видим. Не трябва да си градинар, за да знаеш, че семената са за растеж. Вземи това, принце. Ти изпий това, Барнаби. Намери ли нещо, Муни? Нищо. Не намирам ключалка за този ключ. Гръм и мълни. Принце, получи се! Това е истинският Аргай. Виж, шефе, отново съм си аз! Барнаби. Ще си пробием път навън. Вижте. Но това си ти, принце. Тук. Ще опитам. Това е шансът ни. Изчезнаха, господарки. Все едно отмъщението ми ще е още по-сладко. Какво стана? Не знам. Беше светлинна експлозия. Вижте там! Машината на времето. Хайде, Барнаби, стартирай я. Хъксли, това чудо не иска да запали. Опитвам се, Барнаби. Само още една настройка. Виждам, че сте живи и здрави благодарение на мен. Каргал, какво е това? Онова, което търсите е в тази бутилка. Пази го добре, Аргай. Ела насам. Късмет, принце. Успех, принце. Благодаря, Каргал. Кралицата. Бързо, принце, в машината. Хъксли! Побързай, Хъксли, моля те. Сега трябва да работи. Добре дошли. Помислих си, че е ударил последния ни час. Вече сте в безопасност. Какво има принц Аргай? Това шишенце е пълно със звезден прах. Чудесна новина, принце. Но сълзите не са на фея. Не, на Ейнджел са. Ще я спасим, обещавам. Скоро ще бъде при нас. Да се надяваме. И ще унищожим кралицата. Земя на студ и мъгли, където страшен тиран вилнее, свещеното растение на келтските жреци в полетата на честа вирее. Ще успеят ли принц Аргай и приятелите му да победят злото? Ще избегнат ли коварните клопки на черната кралица? Ще създадат ли противоотрова на заклинанието върху младата Ейнджел и ще успеят ли да сразят кралицата? Аргай знае, че спасението на света зависи от силата на любовта му. Не пропускайте и следващото вълнуващо приключение на Аргай в пространството и времето, земята на келтите. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Йосиф Йосифов. Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Здравко Димитров, Анатолий Божинов, Николай Пърлев. Тон режисьор Димитър Русев. Режисьор на дублажа Петър Върбанов. Celebrate